Шест кръга от държавния шампионат по рали крос за 2018 година ще се проведат на територията на Северозападна България. Това става ясно от годишния календар на Българската федерация по автомобилен спорт. Стартът на шампионата е планиран за 21 и 22 април с рали крос вида във Видин. На 19 и 20 май ще е първата надпревара в Бойчиновското село Мадан. Следва кръг в Ловеч в средата на юни. На 30 юни и 1 юли ще е дебютното състезание през сезона на трасе номер 1 в България, писта Строител в Криводол. Петият кръг ще отново в Мадан на 21 и 22 юли, а на 18 и 19 август е вторият ралликрос в Криводол. Първенството ще приключи на 20 и 21 октомври със седмия кръг, който отново ще бъде във Видин.